Здравейте! Днес ще ви покажа как се определят нивата на съпротива и подкрепа. Както знаете, финансовите пазари не се движат само нагоре или само надолу. Те повишават цената си и я понижават. При това си движение се оформят върхове и дъна. Когато съединим върховете, ние получаваме линията на съпротива. Когато съединим дъната, получаваме линията на подкрепа. Какво се случва при достигане една от двете линии? Това е психологическа линия, примерно на съпротива, започва да се активизират продавачите, при което цената започва рязко да спада. Също се получава, когато линията достигне и нивото на подкрепа. Защото повечето от хората знаят, че при тези линии започва повишение и понижение и се опитват да постигнат своята печалба. Но, както знаете, това не винаги се получава. Финансовия пазар да се движи в рейндж. В даден момент купувачите или продавачите стават повече и една от двете линии бива премината. В случая, когато имаме преминаване през линията на съпротива, тя автоматично става линия на подкрепа. След преминаването и пробива на тази цена се активизират купувачите и се очаква повишаване на цената и съответно печалба от това. Не забравяйте да поставяте стоп-лос ордерите си, за да нямате загуби, ако не познаете посоката на движение на пазара. Също се получава и когато имаме пробив на линията на подкрепа, тогава тя автоматично става линия на съпротива. В този случай, след преминаване на линията на съпротива, правим ордер за продажба. Пак напомням, поставите си стоп-лос ордер, когато не познаете посоката, да минимизирате вашите загуби. Нивата на Support Resistance могат да бъдат както статични, така и динамични. Ето в случая имаме едно динамично ниво на съпротива и едно ниво на подкрепа. Правим ордер, когато линията пробие линията на съпротива. Ето нагледно е показан един фалшив пробив под нивото на съпротива. Повишава се леко цената над линията на съпротива, но след това автоматично се връща. Продаваме, когато следващата свещ ни покаже истинската посока на движение на тренда.